Ай! Айди за един час твоя съм, Бошка, полегнала е Бошка, пернишката Мадона. Окей, бе, че плащането кеш, нали? Абе, добре, бе, ще платя, бе. Ето, ще дам камова ракия, ще ти дам зели в тасало, е това новото ми зеленце. Значи ще искаме кинти за билет до маршрутката, ще отнем за такси. Абе, ще дам само да свършиш работата, бе. Айди, бе, айди, давай, бе. Твоя съм, бе, твоя съм, бе. Бе, може. Тука, бе! Се сера на късмета да се сера и аз. Аз то не съм ли го виждала по телевизията? А така! Пернишката усойница Бошка води вкъщи стриптизьори! Ай, млъкни ма, мога да слушам, това не е стриптизьор, ма. Моля ти се, това ми е кабелният техник ми е това, там... Оправя ми антената, ми оправя човека, какво искаш? А що е гол? Гол, защото си прост, това е за това. Защото човека работи с ток, ма. Ако е с дрехи, ще му изгорят дрехите, ако го фани тока. Айде, изчезвай, айде. Изчезвай, няма да... Остай зелето! Другия път, сега нищо не се свършил. Остай зелето, браво. Бошке, не ме прави на луда. И аз съм жена. Жена, ама си проста, много си проста. Виждала съм та, като има светкавици, мислиш, че та снимат, ей, тъй се усмихваш. Аз ли съм проста, ма? Ти дет не се научи да работиш на тоя компютър. Всеки път, като ти се изпише, кликни и тя клека. Кво искаш, ма? Искаш да лягам ли, кво? Знаеш, кои са ти били най-тежките години 7 на тебе, знаеш ли? Кои? Когато си карала първи и втори клас. Ако искаш да знаеш, аз съм завършила нов Пернишки университет. Да. Завършила си ти. Икономика на околовръстното си завършила. Хайде, остай, мамолеца, не ме занимавай със себе си, че почвам рази сутрин, искам да го гледам, тоя кондю ще е гост и ще говорят за озеленителната течност, че има криза. Осеменителна течност. Драги зрители, вие сте с мрази сутрин. Аз съм Хвани Цолова, а това хъркане идва от колегата ми, Виктор Николаев! Защо кръщиш ме? Ти си тъпъвъркала. Изкарам якъла. И сега ме хърчи. Това не е европейско. Така, извинете, кой е там пред камерата? Добро утро и от мен... Добре, блакни, аз вече те представих, както и да. От няколко месеца в банките за семенна течност в страната има недостиг на материала. Да, на страната няма никаква спе. И ние внасяме от Дания такава. Част от гражданите на страната ни обаче са недоволни. Ето за това при нас днес е гост Кондю. Барбарина, той е един от недоволните. Добро утро! Добро утро! Е, много жестока във вашето студио, бе! Така, нека да минем направо към темата. Защо ти, Кондю, си недоволен, че купуваме ние семе на течност от Дания? Да. Защо? Каква течност? Ами тази, от която се правят бебетата, да, разбирате. Да. Тази ли течност, бе? Ами така, как да не съм доволен? Как да съм доволен? Да. Дайте ги, бе! Дайте ги на нас и така ние конкретно ще помогнем. Как конкретно? Как ще помогнем? Ами как? На бърза ръка! Добре, ви не мислите ли, че, например, качеството на вашите материали не е такова, каквото е качеството на датчаните, може би те са? Цолова! Айде така сега да не се обиждаме и да се дискриминираме! С какво така ние ромите? Сме по-лоши от текст. Какво? Ами, например, на първо време, както казват хората, това са едни високи хора. Да. Те са второто, което руси, и третото, което е с сини очи. Е, аз да не съм нисък, плешив е с розове очи. Значи, ние ромите сме готови да помогнем. Да. От миналата седмица конкретно, всичкото роми в махалата сме станали кадачани. Даже цялото ми семейство се изруси. Всичките 126 човека. Ето и ви трябва да си изразите вашия род, ще блеснеш. Да, така не ти прилича така. Дядо ми, знаеш ли какъв срам бра в училище, бе? Какъв? Значи то единственият
изросен първокласник. Така, господин Кодио, вие хубаво сте се изросили, да, но не сте с сини очи, разбирате ли? Да, да, аз не съм, ама жената постоянно е с сини очи. В момента само с лявото, ама до вечера и дясното ще и посине конкретно. Какво общим сега пък жена ви с снабдяването на мъжка, да, семена течност? Аз не разбирам. Ага, какво бе, синозит? Тя събира! Диктор! Защо се смеете? Ека, какво бе, синозит? Ека, какво бе, синозит? Тя събира! Чакайте ме! Защо бе? Разбирам, че оттам за първи път. А ти три пъти не си дошли. Ти малумен ли си? Четвърти опит. Ай как, какво бе, синозит? Тя събира само за една смяна на околовръстното носе два бутилки материал. Градска, турска, сръбска. Материал има. Само да не дават пари, бе, Цолова. Добре, ай, нека сега дачи да обобщиме като за финал, да, нали? Да. Вие робите сте готови да помогнете в борбата с недостига за семената течност. Така ли? Аз конкретно така ще помагам и с двете ръце. Едната, като се умори, ще помага другата. И тя така, като се умори, ще викам жената да помага. Жената пък така, като се умори конкретно, ще й те гледи хубав бой и ще викна съседката. Може. Сигурни ли сте, че можете да произведете толкова много семена течност, която да стигне все пак за нас, вместо да внасеме? Я, дай да видим и този вестник. Да, дай. Ето, заповядайте. Кой? Нерцаш. Я, на него има гола жена. Така ли? Айде ще се видим след малко. Дай чашта. Дай чашта. Само да питам, къде е туалетната? Ми натам. Натам ли къде? Натам. Ти тук ли ходиш? Не, аз не ходя. Значи аз ще отида насам. Само аз ходим, аз не ходя там въобще. Е така, а ние продължаваме, извинявай, с преглед на сутрешния печат. Ето така малко течност да ти дам, значи това е точно за 60, не пиш точно отръжа. Значи много газирано е, ще удари в гърлото в сливицата. Ма това да не е. Да, това е точно за 60, бета. Значи за 74 момичета и 25 момчета. Цалова? Господи, да. Цалова? Да. Ама така и ти като гледам не си лоша. Не съм, но мога да бъда. Искаш ли да напълня и твоята чаша? Как да напълниш? Моля ви се. Дай ще взема да я напълня и твоята. Ма той е много нахален този. Продължаваме с утрешния печат. Актьори друсят сливи и свирят по сватби. Какво? Уж били болни. Стоп вече, това не е новина, която може да пише. Да, ето така, още една чаша конкретно за подаден Цолова. Това е за 90 бебета. Ма това още не е... 48 момчета и 134 момичета. Господин Кодио, това още не е европейско. Моля ви се, какво носите тук в студиото? Ми не, като не е европейско, ти ще отиш да си напълниш една чашка. Какво искаш? Айде, идите, айде конкретно, изкарай газировка, айде. Изкарай газировка. Аз не мога, сутрин съм притеснен, защото ставам рано за работа. А за каква работа ставаш, като не ставаш за оная работа? Мацолова, това хич не е европейско, ба. Ай си, кипир. Аз това го знам. Маро, и ти ли си мислиш, когато си мисля аз, ма? За първи път сме на едно мнение. Намерихме работа на Жорето! Йес! Видите ли, ще го правим? Да, ма каквато му е ценна семката в Париж, ще видим! Айде, бари, бари, бари! Бързо отивай, се приготвя, аз ще го извикам! Колко течност ще изкара Бекама, ще разберем след рекламите. Ще вземи. Чакай, чакай, мама, ще тук е мога. Я вземи и курицата. Ще го вземам, не отпорим. Да, да, да. Ей, чаша, ти си купи съм. Маро, гледай, що пара на чакама. Гледайте още. Свършваме литургията, идим да ме няма.
Добър вечер, аз съм Венета Знайкова, а вие днес сте в студиото на Зловещо с две от най-сексапилните и популярни българки, Русата и Черната Шмат. Рашет, искаш ли да ми духнеш? Добре. Гледайте и новия клип на Фреди. You're a young man, hard man, shouting in the street, gonna take on the world someday. You got blood on your face, a big disgrace, waving your banner all over the place. Здрасти! Ма къде се намирам, бе? У къщи ли у рая? Вкъщи си, майче, ама тука ще стане рая, Жоре, защото ти намерихме работа. Да, оре! Като резерва у Арсенал Дулово ли? Не, Георги, като централен нападател в отбора на осеменителите. Да, ама тия не съм ги чувал, бе, къде играят? О, коя лига? О, висшата английска? О, висшата датска, майче. Жорен, те слушай ма сега внимателно, майче. Седни тука сега и хубаво гледай Мара, да, оглеждай, че е до така. Ма да си вторачен в нея. А, така. А сега зими, Жорен, те тъс чашка и тъс перука. Отиваш в другата стая, майче. Да. И я напълваш с семенца. Перуката ли? Чашата. А, добре. Ма чакай, маме. Откъде ги вземем сега тия семенца? От твоя най-добър приятел. А, братче да го няма толкова командировка. Не бе, майче, не от братче да бе. От малкия Жорко. Малкия Жорко. Сети ли са, майче? После продаваме семенцата на малкия Жорко и са виждаме в пари. Жорко! Маме, ще тих са, бе! Браво, майче! Ама той не е толкова малък, той е тънгалак! Пу-пу-пу, да не му урва! Да го насерят кокошките, да го насерят кокошките! Мама, за какво да го правим това, бе? За да го продадеме това, да, и да изкараме много пари! Пари, да, бе! Отивам! Ма чекай, тая чаша ми е малка! Ще взема и нещо друго! Вземи ли ги я на чето? Ама да, защото аз ще го напълня за секунди. Че вземи това. Чакай, мама, ще ти помогна. Я вземи и корицата. Ще го вземам и отворим. Да. И чаша 3 секунди съм тук. Маро, гледай, що пара на чака, ма. Маме, дай ми и тая каничка, бе. Дай. Да не отива зяна. Айде, Жоре, с тебе сме, майки. А, чакай. Чуем се да не вземем ли и саксията, защото... Ами, айде! Ще стойде по-добре, Рай Граса! Айде, чет! А, здравейте! Вие гледате Часът на Милен Цвеклов. Днес мои гости са дядо Прецаки от Джибровския манастир и отец Калтаки от Анасонлийската света обита. Добре, отчета, днес темата ни е как да привлечем младите към религията. Виж сега, Милене, чадо, веднага ще ти кажа. За да привлечем младите, на първо място трябва да сме в крак с новите технологии. Което ще рече, църквата не може да остане безразлична към прогреса. Така е, така. Точно по тая причина аз съм окабелил Джибровския манастир с широколентов нет. Пуснал съм в целия двор Wi-Fi. За да могат младите, когато посещават Джибровския манастир, да си чатят на воля, нали така? Изключително вярно. Могат да си чатят колкото си искат, могат да си браузват, могат и каквото ще да си правят, при това напълно безплатно. Да, само срещу една символична, така да се каже, първоначална такса от 12,60 с ДДС. Не, без ДДС. Добре, бе, Калтаки. Не са кривика живот, без ДДС. Все пак 12,60 е много добра оферта, нали така? На минута. А, не ми. Факт. А, освен той, така? Верующите тинейджери могат да си закупят от баба Цвятка клисарката, DVD-та. Да. С компилации от мои избрани проповеди. Ага.
Добре, какви проповеди, например, има там? Много проповеди има, всички са хитове. Например, проповедта «Сатанинско дело ли е Фейсбук?» Също така «Мария Магдалена, грешница или кифла?» И това е много интересно. Трябва да сме в крак с младите и техния език. Разбираш. И особено голям хит е така последно време проповедта ми «Как да си правим фън с френдовете, без да горим фада». Без да горим фада? Това е трудно. Тя вече има над 1 милион гледания в тубата. Ние го опроснахме в тубата. Ютубата. Бабто Ютуб вече. Това е Ютуб. Опроснахме го там. Добре, очи Калтаки. И аз сега ми кажете, вие какво предвиждате за младите? Чадо мое, понеже младите така искат да разчупят ли, искат да участват в Божието дело, те гледат какво? Много реалити програми. Така за да можем и ние да откликнем на тяхната любов, аз така се напънах килията на една молитва и ми дойде осенението. Мисля да направя едно реалити шоу. Ще го кръстя Big Sister. Big Sister, така ли? Да. Това да не биде съквартирантите да не са затворени в къща, ами да са затворени някъде в някои девически манастира. Как му штрака мисълта, дядо Прицаки? Това ли е? Правилно мислиш. Значи, в момента преговаряме с монахините от Бивотинския манастир. Така. 12 свежи, прекрасни монахини, които ще ги заключим в килийки и в килийките ще сложим камерки. Аз лично съм ги одобрил. Кое? Камерите? Не, идиот. Кое? Това. Монахините. Монахините, съквартирантките. Съм ги одобрил няколко пъти. Всичките вие сте ги одобрил. Аз лично и след това, за да може да потвърди моето решение, така? Дядо Прицаки ги одобри и той. На по-високо ниво вече. Така е, братко Калтаки, одобри ги някой по няколко пъти ги одобри. Дори на моменти имаше така и двамата одобрявахме едновременно. Да, помниш ли, помниш ли тая сестра Евдокия, какво одобрява? Двамата одобрява! Така, дека сега после ще ми разкажете за сестра Евдокия. Вярно ли е, че в анасонийската света обител правите технопартита всяка неделя? Тук имаш грешка в сценарийните екип. Ние правим поп-партита. С поп-музика? Не, с попой. С попой, да. Наричаме го, тези партита ги наричаме Spirit of Anason. Много фешене, какви тълпи идат от поклонници, млади поклонници. Ага. То са едни молитви, то са едни... Изобщо, кой ти разказва? Spirit of Anason. Много ще върви по-късно в Джибурския ще направи нещо подобно. Аз пък съм пуснал една много популярна атракция. Жестоко е това, което го направил дядо Прицаки. Оффроуд обиколка на Джибурския манастир. Да. С Линкълн. С Линкълн? Аз първи изпробвах атракцията. Останах доволен за винаги. С сестра Евдокия. Мали се после за сестра Евдокия. Аз да се върнем на темата. Така. Аз да отговоря на предизвикателството на дядо Прицаки с него офрод, аз пък правя чалга партита всеки нечетен ден от месеца. Аз пък всеки четен ден от месеца правя казино. Ага. Аз пък правя конкурси всеки вторник, конкурс за манастирска слива. Точно така, аз пък отглеждам трева в задния двор. А пък ние в нашия манастир предобрихме с белото. Оп! Не. С белото сад. Така, може така. Значи, както чувате, уважаеми зрители, явно църквата ще се отвори към младите. Да, се отворила вече. Ясно. Широки порти манастирски. Вие правите всичко възможно. Да. Но, на финала, последно нещо. Разбрах, че заедно вие сте се събрали и сте направили едно много яко парче. Кавър на един популярен летен хит. Така ли? Така ли като... Така ли, Чадо Милине, да. И да избрахме телевизионната премиера и да е именно при тебе. Благодаря ви много. Драги зрители, в момента на живо от студиото на часът на Милен Цвеков, диджей Прецаки и MC Калтаки. 2, 3, сега. Свършвам литургията и дим да ме няма. Стягам си разното и дим да ме няма. Заключвам си църквата и дим да ме няма. Нямете се ги за кръщение. Дим, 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 дим да ме няма. Дим, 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 дим да ме няма. Дим, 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 дим да ме няма. Дим да ме няма. Никой откъде е. Да знам, ма! 2 дена го чакаме, кво направи с тъстечност, той да не е взел да изнася мамаро.
Жоре! Здрасти! Къде е майче ценната течност? Ми нема. Кладенеца нещо е пресъхнало. Еми пресъхнал е! Защото то не беха комшийки, не бе чудо! Сега, ма! Не бе, Марче, не от комшийките бе. Преди малко челастри и станка от горния етаж, всичко си беше наред. Не от това, от стреса е! Да, майче, спокойно, Чедо, притеснен си, маменце. Да. Не дей, Чедо, не се ядосва и че ще излезе на прах, пък ни я иска течна. А? Ми, какво да правим, ще прилагаме вариант П. Ние не имаме вариант Б. Тя ми говори за вариант П. Какъв е този вариант П? Ами доктор Пръчков, кой сега ще го дават по телевизията? Сядай, майче, почивай ти, почивай, че... махни си краката, ма. Махни да си краката, че детето маме, има проблем. Маме, изкарам на пакетчета. Върши ли работа? Въпросът е да изкараме, бе, майче. Ало? Да. Кавете. Страдам от наркомания. Пристрантил съм за към нещо и не мога да го спра. Чуйте сега. Ало, пийте чай от моя жълт кантарон. Може да го закупите в аптеките и другерите, както и в авторизирания дилър Сергия 53 на женския пазар. Но внимайте за мен, тето, но он е идиот. Ама, братко? Да. Съмнявам се, че жълтия кантарон ще помогне в случая. Да, цено не съм го чул. Нали? Ако иска да започнем разговор от начало, помага, във всички случаи дава чудесни резултати при такива всякакви наркомании, пристрастявания и т.н. Ам, Пръчков? Да! Ам, ти не разбираш, бе? Ало? Не, аз наистина ви разбирам. Към какво сте не разбирам, искам да кажа към какво сте пристрастен, господине. Към чай от жълт кантарион. Това е много интересен, биха, изключение. Така, и точно от какво се оплаквате, като го пиете то с моя чай? Ам, че от нещо. Здрав съм като бир. Ето. Ама по цял ден се наливам с чай от жълт кантарион. Да. Цели кофе изпивам. Да. През 5 минути ходя да пикам. Браво. Да пикам ходя. Разбрах ви да ви пика и... Да, разбирам ви, това е много хубаво за отделителната. Аз нарочно се вързал. Ето, виждате, аз по принцип с моята система тук отива чак в, нали, там, отзад, в туалетната. Така, дай Боже, всеки му би казал, де си вика, вашата наркомания не е никакъв проблем, освен че ще доживеете до едно 100-110 години от воле. Мерси. Момче! Да! Аз съм на 118 години! Браво! Невероятно много хубав младежки вас! И от кой се оплаквате тогава? Ам, че кой се оплаква, Пръчков? Хваля се, бе! Браво! Аз така да ви питам ли, като сме седнали, защото аз отивам така към 80-те години, става ли самолета? Става ли? То става, ама няма писта! Къде да го паркирам, бе? Е, така е, то пълно щастие няма в този живот. Следващия път е така. Добър вечер, аз съм Венета Знайкова, а вие днес сте в студиото на Зловещо с две от най-сексапилните и популярни българки, Русата и Черната Шматка. Здрасти, Вени. Здрасти, Вени. Не ме имитирай, ма Шматко. Какво мислите за изказването на Трашкова за това, че България се е превърнала в държава на шматките? Значи аз искам да кажа, че по-добре е държава на шматките, отколкото държава на флашките. А на тая, на Трашкова, аз лично ще отидем, ще натрошим кухата тиква, ще ускуба и ще я плюя накрая. Не, тя го е казала, да? Казала го е това преди да се познаваме, защото ние вече сме толкова близки. Тя... Сериозно? Да, тя ми е като майка, като леля, като баба, като всичко. Да. Ние бяхме на вечеря цяла вечер, с нея играем на столици. Да, ми това е чудесно. Значи, черна шматка, ти това не се ли преекспонира, че не знаеш елементарни неща, като например столицата на Европа? Това не се ли преекспонира там? Ми стига с география, просто, значи, дреме ми просто на кубиците. Аз хубава ли съм си, хубава съм си сега. Може да не знае къде е Тибет, обаче пък правя най-хубавия. А моля ти, само искам да не го дозоваваш това нещо сега в ефира. Омлет.
Омлет можеш да кажеш, да. Омлет можеш да кажеш. Добре, Руса Шматки, искам ти да ми кажеш ти как си с географията, защото не разбрахме колко струва. 6 плюс, изпитай ме. Веднага ще ти изпитам. Кажи ми, коя е столицата на Унгария? Подсказвам ти веднага. Боливия. Боливия. Боливия друг път. Букурещ. Букурещ, Белград, даже с жокер не може да познаете. С нами на Силикона, разбирате ли ви, хора, просто от тая география просто вече... Писнати, ама хората се чудят как може да сте толкова прости, пък да сте VIP, разбираш ли? Искам да ти кажа, Венета, че изобщо не сме прости. Така. Даже мислиме да влизаме в политиката, нали? В крайна сметка сме държава на шматките. Каква? Сериозно? Ма... Вие да не сте луди, бе, ви? Не, как може да си помислиш за политика ти? Изобщо не сме луди. Ето тук колежката черната шматка ще поеме Министерство на външните работи, при което аз поем вътрешно и ченгетата. Така. Ма това ако стане аз направо... Ма право ще гръмна. Ми гръмни се, гръмни се или мигрирай в столицата на Канада, Зимбабве. Да, това не е смешно, между другото, ако се гръмна. Между другото, мълкни, че с твоите познания по география направо ще предизвикаш някоя втора световна война. Не може да се отървай тук. Ти знаеш ли, например, ти като се хващаш с политика, знаеш ли какви са проблемите във вътрешните работи? Например, знаеш ли, че хората искат малко по-високи заплати, искат по-високи пенсии и такива неща? Трябва да ги знаеш. Значи, по-високи заплати няма да има. Обаче обещавам на всеки един по един бонус лично от мен. О, тя прави страхотни бонуси. Така ли? И в кое правителство ще станете сега министърки или министри, или как да го наречеме? По-добре министри. В това на Бойко ли? Това на правителството на Бойко? Ма на кой Бойко? Това. На Бойко Борисов, бе! Та, Венето, много си просто ти. Той не е политик, той е футболист. Аз нямам какво да кажа. А, не. Въобще не кажа и нищо. Мили зрители, нямам какво да кажа, аз унилявам, да? Ами направо поема и Министерство на културата и идвай при нас. Аз министър на културата? Пищо не, ма, Руса си, освен това си от Попово. Ма да, бе, вие сте големи шматки, направо така раздадахте Министерството. Обаче аз така като се замисля, що пак да ни опитам, нали? Ми, лошо, така ще стане, да опитам всеки неща. Освен държава на шматките и държава на патките. Това направо ще го изрежем. Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place, singing we will, we will. Blood on your face, a big disgrace, waving your banner all over the place. Somebody better put your bag into your place. We will rock you. Sing it. We will rock you. Everybody, we will rock you. Искаш ли да ми духнеш? Добре.
Дай! Духай, бършет! Дюшеш! Пак изгоря, брашет, пак изгоря! Ма много си зле, бе! Пак агне ли да нося? Пак агне! Ма този път ще прати жратва ми го сготви! Добре. Ще дойде понеделник и ще си тръгне у петък! Откажи, брашет, такова да е! А! Брашет, неко идва! Чакай, че съборим цялата митница, брашет! Леко, леко с скалата! Ще разбера, че е бутафория! Бърчет гледа да ходиш да пържува. Хелоу! Да бе, да бе! Та е направо летяща наденица, бе! Стой на место! Крендир ще гъв! Виж как ги заковах. Не мърра. Кажи нещо, бре! Хелоу! Та говори немски. Не съм Крендирш. Аз съм Лейди Гарга! Виж го, бе! Миндил с миндила ти е! Лично ме интересува гарга ли си, паун ли си, язовец ли си е! Направо настрана. Това тук е! Виж как го казах. Много сега заедно. Да. Заедно синхронно като пренеш кароба. Това тук е! Митницата на Спарта! Ей, притръпна. Дава жълто. Може още такова. И не може да минеш тук от три. Суджук със суджука ти е! Щото той суджук трябва да се декларира! Ух, че го булка, насръхнах е вишна. Това не е суджук! Това е костюм! Аз съм певица! Да! Аз пък съм Русица Кирилова! Верно е, бърчет? Не е, бърчет. Изразявам се метафорично. Ти си много наивен. Много хубава метафора. Защото съм учил при Робърт Де Ниро. Браво. Стиви се, брашет. Ти виж каква е. Те си виждал ти пееш на пържола, а? Не съм. Гарго! Пей! Не може така, бойс. Аз имам висок хонорар. Кой ще да е, брашет? Или пей! Или няма да минеш! Ти много лука. Бахур с бахура ти е! Га-га-га-га-га! Ола, ола, ла, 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 брачет, заради тая май са измрели динозаврите, бе. Брачет, като я гледам така, май още не са измрели. Намира се тук така някой. Кой ти излъга, че мога да пееш, бе, създър, бе? Обиждате ме, аз съм звезда и съм тръгнала на турне из Рим. Рим? Няма как да минеш! Не може ли да измислиме нещо? Кажи го, брачет! Може! Дай си е пържолата! Много указвам. Коя пържола? Не тая, за която си мислиш! А пържолата от главата! А нещо друго не може ли да измислим? Не може, брачет! До сега с динозавър не съм спал! Няма да наруша принципите си. И аз, брачет. Искам да съм свещен работно място. И аз. Давай да ли барбекюто, брачет? Вали го! Виж колко има, бе! Дай надерницата. Салей! Не ма ревеш! Що реш, ме? Как да пея без крем? Къде отидеш, ма, Гарго? Не ще пееш у Рим, ма! Чет! Тя и без пършова, след пършова! Па не мога да пее! Много ще пееш! Ще опариш, бърчет! Мен огън има лови! А Чет! Нещо ме напъна! И мене! Га-га, уля-ля! Га-га, уля-ля! Га-га, уля-ля! Га-га, уля-ля! Бърчет! И ти ли си мислиш същото? От месото е! Мисля, че сме готови да тръгнем на турне из Римската империя! Много сме добре! А
Alejandro, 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 Alejandro. Маме, маме, сетих се, що не става. Що бе, майче? Щото съм си укъщ. А път съм тука, не съм сигнал да работим, а да си почивам. Верно, бе. Затова, маме, съм решил да ида при станка от горния етаж. Да слазим при гинчето отдолу, защото съм на чуждо место. Да, да, майче, да, при кака си пепа, иди тая от седмия етаж. О, тя е куцичка, майче, ма и тя душа носи, бе. И при Славка да идиш, тая сещаш ли са оная за суканата, жената на михничаря? Да. Той е на работа сега, а, майче, можеш. Маме, ще иде и при студентките от шести етаж. Да, да, да. При дом... Тонка ще идем при мимето. Даже мислим да отидем на уход В. Разбира се, Чезо, да? И да. В, майче, да идиш. И ще ще ида, маме. Айде, Жоренце, да. Да не забравиш съдовете, майче. Нема, маме, като съм готов, ще се обавим да поръчаш една цистерна. Добре, чохна. Ама с двери маркет. Добре, майче, опитам се, Жоре, ма прави ма щастлива. Опитите на Бекама продължават и след рекламите. Гледайте и култовия отечествен фонд. Той не е ром от цигански тип, не е дори скъпан прикрит гей. Маме! А? Свърших работа! О, Боже, Боже! И капка не остана! Да, да, браво, майче, браво! Даже, маме, си намерих работа! Всички кушики са много доволни. Искат да ме правят домоуправител. Ох, Боже! Знаех си, бе, майче, знаех си, че ще се издигнеш в този живот, че до голямо бъдеще те чака. Жоре, сега ще дава тъкмо, майче, интервю с един домоуправител. Гледай сега, хубочето, да знаеш как да управляваш входа. Здравейте, аз съм Мартин Грабовски и днес ще ви срещна с Байстамат. Поредния изпаднал жалък маргинал от колаката на нашето общество. Той не е ром от цигански тип, не е дори скъпан прикрит гей. Байстамат е само един от многото укъсани, опърпани, излашкани от мизерията, анално обидени от прехода българи от пенсиониран тип. Той е ветеран от партизанското движение, някога активен борец, а днес просто жалък, шибан, ненужен домоуправител. На обратцов ход! Ясно, ясно. Повтарям, на обратцов ход! Не, не, спокойно, спокойно, човече, само се успокои, само се успокои. Сега... Ма пипай! Няма спокойно, няма... Ма пипай! Без тавате! Разкажи сега на всички, човече, разкажи за този необикновен обратцов ход. Значи... Аз съм домоуправител на обратцов ход Ж в жил клоп Акация. Чакай, чакай, чакай бе. Чакай бе, човече, какво е това жил клоп? Това е някакъв термин от минали век, уважаеми зрители. Ти живееш в миналото, бе, човече. Ти живееш още в шибания 16-17 век. Не живее там, бе. Ам живее в жилищна кооперация Акация. Жилищна кооперация Акация. Ирима даже си има. Ти си направо шибан жалък поеде, човече. Ма пипай. Добре, ясно. Ти чел ли си Смирнински? Я ми кажи. Жълта преса ми чета. Да продължавам ли? Да, продължавай, човече. Разкажи, разкажи сега, защо е толкова специален и образцов жалкият ти опикан вход? Вече не е опикан. Откакто ме избраха за домоуправител, смеят ли да пикаят? Смеят ли? Въведах образцова дисциплина в ход Ж. Първо турих чугунена врата с две ключалки и куфар. А. Щото само не обирам. Ага. Входа го оградих с ров и образцова мрежа с будлива цел да ни влизат наркомани. На тя... Ясно, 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 човече. Това после ще го правим при монтажа. Дай, продължаваме нататък. Съответно в мазето наслагах капани. Това заплъхвайте, нали така? Малките капанчета, да. Аха. Големите вълчите
са за наркоманите. Там се събират, за да се подлят с игли губерки до тръбите на парното. После при монтажа. Дай, човече... Значи, знаеш, що наркоман, що нещо излових. Чакай малко. И ти, кво като ги правиш, като ги изловиш, те е наркомани? Кво? Давай ги в мръсния канал. Какво говориш, човече? Ти даваш наркоманите ли? Как така? Убиваш ли ги? Какво правиш? Плаховите. А, плаховите. Наркоманите им върлям по един образцов бой. И да видим, смеят ли да се върнат. Не смеят, нали? Напротив, смеят. Те са много жилави, бе. Обаче, аз от тераста на втори етаж ги бия с бринкето. Уей! Ти си съдиз, бе, човече. Ти си направо болен мозък. А ти си луд за връзване. Обаче ми харесваш, да ти кажа. Не съм съдиз, бе. Домоуправител съм. Така ли? И средношколците от хода ги отучих да пикаят по коридора. А, така. И да пихтунят. Как така ги отучи, бе, човече? Това са скапани тинейджери. Те не могат да бъдат отучени. А? Как? По стените монтирах ел-инсталация. Ага. Вързах я стропоста. Пуснах ток. 250, 260 волта. Хубав образцов ток. Кът пикаят, гърмят кът бушони. Шо средношколец, шо нещо изгърмя с опърлена коса. Мръсседношколцкере! Ти си образцов, шизоидно перверзен маньяк. И това, че ми харесваш, да ти кажа. Я кажи, къв е тоя скапан тефтер, дето си го донесло тук? Пу, мазва. А не е тефтер. Какво е това нещо? Той е. Да? До моята книга. Ага. Тук си записвам. Така. Статистиката. Тука. На какво статистика? Каква статистика, не разбирам? На далите фира. Ага. Ето, зачитам ти. За миналата седмица. Графа, дали фира. Ага. Роми, 2 броя. Скалашника. Клошар, 1 брой. Смина, мина и половина. Бездомни помияри, 3 броя. Аха. Котки обикновени, 5 броя. Котки ангорски, 16 броя. Опръщаме другата страница. Не, чакай, няма. Графа пенсионери. Виждам. 1. Бай вам Бог да го прости от 4-ти етаж. Вече, че стига. Него с двуцевката го инжектирах. Това после при монтаж. И Леле Гинчо от... Ясно. 10-ти етаж тя сама скочи. Защото много ме изнерва. Разделям, човече, гледай се. Бог да прости, не беше лошо. Само ми отговори така. Беше лошо. За финал, нали, на нашата невероятно шибана и вълнуваща среща. Колко души изобщо останаха да живеят в този сибен жалъв код же? Освен мен ли? Освен тебе. Николко. Смеят ли? Даже и за себе си се преснявам. Що бе, човече? Защото миналата седмица поставих една мина, ма не помня къде я поставих. Ето, уважаеми зрители, това е байста мат. Кажете, господине, доктор Пръчков е на телефона. А искам да попитам за тотото. Да, я... Какво да направя, за да спечеля тотото? Елементарно! Значи сега, говорим си по моят високо импулсен телефон, пийте чай от жълт кантарион. Да. Ама ще помогне ли? Еми няма да ви навреди. Ама искам да спечеля щица. Как потя? Разбрах ви. Значи той и аз искам да спечеля от моя кантарион, но значи за шестица от тотото по половин чашка чай от жълт кантарион. Гледате ли ме? Да, виждате ли ме добре? На екрана? Да. И, преди и по време на попълване на фиша. Разбирате ли? Попълвате го и пиете с едната ръка. Така, и смятате, че джакпот е спечелен. Който пи жълт кантарион, печели. Който ни пи, ни печели. We will...